Цяла България е разтърсена от поредното тежко престъпление. Похитителя по всяка вероятност е 43 години. За какво става дума? За Цеко. Безработен съм, за съжаление. Пи! Този човек е успял да направи на маймуни цяла държава. Сложете си тия тапички в ушите, когато започне обиск. Автомат, калашника, подказан, голема работа. После То е истински, бе. стана мазалото. И полуде този народ. Какво става? Вие плащали сте си парата? Дайте ми само възможност да ви обясня. Абе, вие нормални ли сте? Аз не намирам нещо ненормално, но за сега ще го оставим да поседи. Не искам да ме забърква с някакъв луд за някакви 10 милиона. И аз съм шопа. Вие какво правите тук, бе? Любов ли правите тук? Колата ми е развалена, бе! Кой си ти? 007. Няма да преговаряме! Вие нямате съвест! Ние имаме тарифи! До доказване на противното всеки е виновен. Ма дали вече няма мутри в тази държава? Намират се още. Тук, там, у нас. За какво го биха? Заради мен. Браво! Така не може да се работи. Един звънец не може да навърти 470 лева. Може. Това е тази държава, бе. Опа! Ние сме ти баща, ние сме ти майка. Ти си едно ЕГН. Що наше да направи такъв филм? Защото царували за това.